Здрасти! Днеска започва 30-дневния ми експеримент, в който ще опитвам да бъда нормален, напълно нормален, обикновен човек, който се интересува от стандартни неща, няма ясно изразени вкусове или интереси. Правя си експеримент, понеже като цяло слушам всякаква по-underground музика, инди, доста кефено в Монтреал, техно, всякакви такива неща. Това още кеф са философия, психеделична култура, вися много по места 420 чан, deoxy.org, различни форуми, код намеря обзето. И днес ми хрумна да си направя този експеримент и да просто да пробвам за 30 дена съм абсолютно нормален, 100% стандартен човек. И в момента се намирам в сайта на The Voice. Опитвам се да си избера какво да слушам, понеже нямам никаква идея какво слушат хората, които не слушат музика, освен The Voice. Чува се ли има някакво Various Artists 2012 Марч или February Hit Music Download направо за муна да си дръпна и си кача на телефона. Днеска ми изтъкнаха, че за да бъда нормален човек трябва да имам смартфон, което аз нямам. Но ще пробвам да бъда нормален човек без смартфон. Малка грешка в това също. Мисля дрехите да не си смеям, защото нямам излишния кеш, за да се облека като... Въобще, не знам, са... Adidas нямам такива неща. Така, футболни война. Я да изберем някоя песен да видим какво като цяло ме очаква. Ето нещо, което всички хора харесват. LMFAO Laughing my fucking ass off, но това не трябва да го знам, ако съм нормален човек. Да, чува се тук в далечината това. Няма да видим. Айде да го прескочим. Направили са какво колаш от предишните песни. Че да им направим нещо. Ето е 7 минути, 100 пробвам да има някакви нови неща. Аха. Бахтито и трябва да го слушам 30 дена ли бе?